Димово, България. Селището възниква през втората половина на 19 век като черкеска колония под името Османие, на султан Осман наречено. След като черкезите го напускат, дошлите на тяхно място българи му дават българско име – Бързица, на местна рекичка. С обединението му с село Стакевци, обединеното село приема името Бързици. През май 1881 княз Александър Батенберг спира за почивка и обядва в селото на път за Видин, поради което Бързици бива преименувано на Александрово, а после на Влайково, на писателя Тодор Влайков, за да се отличава от другите с подобно име села. Това става в 1936 година, месец януари, но след протести на местните още през март същата година му е върнато старото име, но като княз Александрово вече наистина се отличавало от другите села с подобни имена. През социализма в 1951 селото отново е преименувано, този път на командира на партизанския отряд Георги Бенковски Живко Поев с партизанското име Димо, загинал през 1943 година. Димово в 1969 година получава градски статут.